са Томас и Алис, наши гости от Франция. Какво правят в България? Защо танцуват толкова добре? Всъщност те са едни от най-добрите танцори. Ще разберем от нашите гости. Заповядайте при нас. При нас е Явор с превода. Ще ни помага от английски. Чавдара. Чавдарова. Здравейте на всички. Здравейте, добро утро. Да им благодарим първо за танца. Какво ни показахте? An improvisation? Това беше една импровизация. А просто импровизация. Изглеждаше като заучено. Просто стъпките ги познаваме и на тях основахме изпълнението. So it's, that's what we call social dancing. Социален танц. Социално танцуване. Това наричаме социално танцуване. Когато просто нещата се случват, защото хората знаят какво трябва да направят, къде да стъпят или, се, или, или защото се и усещат един друг. It takes some time because there are it's jazz based, so there's a lot of room for improvisation. Отнема известно време, това е базирано на джаз, така че така трябва някои стъпки да се отработят, но основно е на джаз и се импровизира. Много пространство има за импровизация. So a lot of moves are changeable. Много от движенията могат да се променят. And we connect through rhythm, so I свързани ритъма. И истината е в импровизацията в случая. Думата давам отново на Томас и на Алис само след малко. Явор да ни каже обаче защо тези двама танцори са при нас и защо са най-добрите в случая. Да, защо са най-добрите, зрителите предполагам сами видяха. Така. Това е въпрос, на който не мога да отговоря точно. Но тук са за workshop, който се организира по swing танци. Това са инструктори, които очакваме от много време, близо 4 години, чак сега успяхме да ги доведем в България и то благодарение на факта, че вече свинг обществото в България е по-голямо и може да си позволи такива скъпи инструктори. Но общо взето, да, те са едни от най-добрите в света към момента, не само като танцори, но и като инструктори. Явор каза най-добрите в света. Откъде идвате, къде живеете? Разбрахме, че сте от Франция, така и ви обявих. И откъде е любовта към тези танци? Колко време се занимавате с тях? Well, on my side, I've been dancing since the age of 8. От 8 годишен танцувам. And I'm 33. На 33 съм. But the reason why I did start this dance is because I had an appreciation for the music. Започнах да се занимавам с танци, защото обичах, харесвах музиката. My father was listening to a lot of jazz. Баща беше голям фен, слушаше много джаз. And I remember also watching my grandparents or и гледах и моите баба и дядо. И всъщност в семейството ни има традиция за да се танцува обикновено на венчавки. Аз на около 4 започнах да танцувам. По-скоро беше балет, модерен, съвременен танц. Къде ли любовта изобщо към свинга? И това е едно връщане към едни времена, които хората нека са били по-истински, поне аз така ги усещам. Днес просто защото е модерно или защото е част от културата? Този танц носи много радост. So that's why people do it. За това се радва на популярност. Има един такъв елемент на underground и може би това се харесва на хората. От друга страна, мисля, че това си е и част от френската култура, тъй като джазът е много силна страна във френската култура. А защо в България стана толкова популярно? Защото в последно време школите наистина са много. Не само защото школите са много, а защото хората имат нужда от комуникация, истинска жива комуникация. Social dances, както Social каза dances, преди малко. Да. Социалните танци с това са много популярни в днешно време, че отиваш някъде, пренасяш се специално в свинг танците, пренасяш се в една друга епоха. Все едно влизаш в един филм. Изведнъж момичетата стават с страхотни цветни рокли, момчетата слагат въртовръзки, папионки, тиранти и
атмосферата е, връщането е много към онази по-истинска епоха, да кажем, предвоенната дори. От една страна, да, съществува това връщане към тази по-истинска епоха, от друга страна, суинг, танците са за млади хора, независимо в коя епоха, те са за млади хора. Да, ти може да си на 70-80, но ти трябва да си вътрешно млад. Томас и Алис, къде можем да ги видим? Каза воркшоп. Томас и Алис могат да ги видим. Освен по BTV преди малко. Да, по BTV уркшопът ще се проведе събота и неделя в Ден Стейшън, училище по танци, където те ще преподават и вечерите, и събота и неделя ще правим партита. Аз затова питах и тях, това е, този вид танц е част по-скоро от тяхната култура. Той е част от културата, да, той е начин на мислене. Не, но българина не му ли е чуждо това като танцуване? Не, не му е чуждо. Нямаме традиции, но не му е чуждо. Първо започваме да ги изграждаме. Не започваме да ги изграждаме, но именно танцуваш... защото е модерно или защото... Не мисля, че чак толкова е модерно все още даже. Предполагам, че тази мода може би ще дойдете първа по-масово. Но да, този танц доставя радост и наслада, така че... не е необходимо да имаш някакви традиции или да очакваш нещо такова. Томас и Алис, гледа ви през цялото време, освен, че танцувате прекрасно. И ни широки усмивки на лицето. Това е защото така трябва се пак да се представите на публиката или защото излиза от танца усмивката? It's a really tough question. I mean, it's a very easy question, actually, to answer. Всъщност, много лесен въпрос задавате. Аз се опитам да ви затруднявам в случая. I don't try to give you difficult questions. I know. But when we dance and we do steps together... Когато танцуваме и правим стъпки заедно... It's kind of very amazing to communicate without talking. Толкова е интересно, толкова изумително да общуваш без всъщност думи да ползваш. So there's two ways how it works. Значи, по две... Това работи в две насоки. It's either we're doing the same step... Или правим една и съща стъпка. And it cracks me up because I think it's great. И направо ме изпълва с пълен кеф, просто казвам, това е страхотно. Това е причината. Or, this is the reason. Yeah, that's one. Or I do mistake, and it makes me smile. Или пък вземе, че направя грешка и това ме размива. But as long as it's in rhythm and it works for us, then it makes me laugh. So it's a combination. Щом езика на тялото, усмивката е най-важната в случая. Щом спазваме ритъма и е окей за нас, няма проблем. Щом езика на тялото, усмивката е най-важната. Smiling is part of body language. Yeah, totally. Да. You're in the moment when you do Lindy Hop and it's about listening to the music. Правиш Lindy Hop, танцуваш Lindy Hop и се потапяш музиката, слушаш музиката и само не я усещаш. Благодаря ви на всички.